Знаете ли днес защо сме се събрали? Сега ще ви попитам, започвам направо с въпрос. Знаете ли каква дата е днес? 21 ноември. Така, и какво честваме, знаете ли? Ден на християнското семейство, но днешния урок така ще го съчетаем, за да видите, че виното се преплита в абсолютно всички народности. Днес ще започнем наистина с Ден на християнското семейство, тъй като е наш празник. И затова сега ще дам думата на учениците от 12 клас, Петя и Петър, да ни разкажат малко повече за традиции и обичаи. А след това ще имам и въпросчета към вас. Здравейте и от нас! Здравейте! 21 ноември, Ден на християнското семейство. Нека в този хубав ден да си пожелаем здраве, топло семейно огнище, любов и разбирателство. Бъдете здрави и благословени с любов. На 21 ноември Православната църква отбелязва празника Въведение Богородично. Българският народен календар той е отреден за Ден на християнското семейство. От векове наред дедите ни са увярвали, че домът е свещено място, в което децата научават най-ценните житейски уроци, както и усвояват важни знания за света. В семейството те не само биват възпитавани, но изграждат своя характер. Според преданието на този ден се е случило паметно събитие. Богородица била обречена от родителите си още преди самото си раждане. Чудите се защо това е така ли? Защото 10 години нейните родители не са могли да имат деца и те са се молили на Бог. Когато навършила 3 години, техните близки я завели в Иерусалимския храм, където тя била покръстена. Са запалили свещици, близки и родини се запроводили през града до храма. През този ден църквата е приела за Ден на християнското семейство. Семейното ходене на църква в този ден символизира влизането на 3-годишната Мария в храма и напомня за родителите за духовните им задължения към децата. Защото семейството е най-доброто училище, което може да даде първи познания за Бога и православието за християнски добродетели, на които векове се крепява българския род. През 543 г. император Юстиниан Велики построил в Константинопол църква, посветена на Въведение Богородично. Според църковния ни календар, празникът попада в периода на Коледните пости. На този ден вярващите приемат свето причастие, а с него и нови сили за духовен растеж и борба с злото в себе си и в света. С решение на Свети Синод на Българската православна църква от 1929 г. празникът се чества и като Ден на християнското семейство и на православната християнска младеж. Този празник напомня на родители и учители, че трябва да възпитава децата с благочастие и вяра, в послушание към родителите си и чистотата на нравите. Много строго се спазва забраната да не се кроят и шият дрехи на мъж на този ден, защото ако в гората го срещне вълк, той ще бъде нападнат и ще го изядат. Народната приказка разказва как човек събул цървулите си, които били изработени през вълчите празници, за да се спаси от този вълк. Според народното поверие, нощта от 14 или от 11 ноември до 21 ноември, наричани още мратински нощи, са много по-лоши дори от мръсните дни, защото през тях най-лесно човек може да се разболее. Традициите казват още, че след църква семейството се събира около масата на чаша вино и вкусна гозба. Така се чества здравата връзка помежду всички, а масата се оставя неразтребена, за да може Богородица да слезе, да се нахрани и да благослови както масата, така и семейството. Според народните поверия, на този празник българите гадаят какво ще е времето през следващата година. Ако е топло и слънчево, зимата ще е люта, лятото сухо, а ако вали дъжд или сняг, зимата ще е снежна, лято дъждовно, а реколтата богата. Традиционните храни за този празник са предимно морски дарове и постна питка, поднесена с мед и вино. Благодаря ви. Само искам да вметна и да похваля учениците, че това, което виждате, е изработено от тях. С доста усилия. Преди да дам думата на госпожа Горанова, искам да попитам всички вас тук, тъй като вие сте вече пълнолетни хора, какво за вас е семейството? Какво означава за вас една семейна вечеря? Само начин да седнем да се нахраним или нещо повече?
Искам да чуя Моника. Моника, какво е за теб семейство? За мен семейството е хората, които обичам, хората, с които мога да споделя всичко, на които имам доверие. И когато седнем на масата, на вечеря, не просто да вечеряме и да мълчим, и да може да споделим всичко, да се разкажем как ни е минал деня, ако има някакъв проблем да го споделим, да има разбирателство и най-вече любов. Благодаря, Моника. Предполагам, че всички сте съгласни, нали? Да. Значи вечерята си е вид традиция. Не само да заситим глада, а точно да споделим преживяванията през деня, било хубави, било лоши, затова и семейството. То е много ценно да знаете. Те първо ще ви предстои да градите семейство, така че запомнете, че това е много важно. Госпожо Горанова, заповядайте да кажете нещо и за Божолей. Да, аз най-напред за класа, който не ме познава. Колежката ме представи. Аз съм учителката по френски на 12-тия клас. Се радвам, че ще имате възможност да имате допълнително някаква информация извън вашата специалност кетеринг. И колегите също, които са тук, ще ми е приятно да разкажем малко повече. И да направя плавния преход от християнството към нещо, което е свързано с нашето ежедневие, понеже ще говорим за вино. Виното в християнството, на няколко пъти го споменаха, е много силен символ. Знаете, кръщаването, на погребение се дава вино, на гроба се поръсва с вино. Виното във френската култура също е един от основните символи. Освен френската кухня, за която всички знаем колко е специална, думата гурме би трябвало на всички вас да е позната, виното е елемент в кухнята, много ценен от французите. Не просто казват обичам вино, към виното има специално отношение. И днес в презентацията ще имате пълната информация, но днес на 21-ви в целия свят, даже трудно намерихме бутилката вино, защото магазините нямат право преди 21-ви да предлагат това вино. Днес в цял свят се чества Божоле. И сега ще разберете, на френски не е Божоле, а е Божоле, с ударение на последната сричка. Учениците ни ще представят и последно една скоба. Това, което чуете за Божоле, цял живот се спомняйте, като дойде деня на Божоле и се спомнете, като бях ученик в гимназията, пихме, знае какво е, това вино го познаваме. Благодаря. Нека да се насладим за секунди на френската музика и след това ще продължим с момичетата да разкажат. Така, Юлина и Николета ще ни разкажат. Предполагам, ще бъде интересно. Le Beaujolais Nouveau или новото Божоле, преведено на френски. Празникът датира от 1985 година, а посрещането на новото Божоле се отбелязва в трети четвъртък на месец ноември, като тази година се пада 21 ноември. Още от създаването си през 1951 година е имало официално фиксирана дата, която била 15 ноември. Но поради административни проблеми, както и за винопроизводителите, на които никак не им било лесно да декларират продадените бутилки вино, когато 15 ноември се пада в събота и в неделя. Затова от 1985 година насам откриването на виното Божоле официално е за трети четвъртък на месец ноември. Гаме Нуар. Основният сорт грозде, който се произвежда е Гаме Нуар. Той взема около 97% от територията на района. Глинесто-варовиковите и гранитните почви са изключително благоприятни за развитието. Използва се за производство на вино с бляскав жив червен цвят с преобладаващи плодови аромати, като черна череша, малина, дива ягода, каплина, а често и флорални като божур, теменушка и дори землисти.
Вината, подени в Гаме, са предимно червени, но се произвеждат и розета. В район Божоле е концентрирано над 70% от отглеждането на първа мащаб Гаме. Вината, които се произвеждат в този район на Южна Бургундия, са разделени на 3 категории – Божоле, Божоле Вилаш и Божоле Крю. Виното Божоле се произвежда в едномилния район Божоле, в източна Франция, на север от Макон и Южна Бургундия. Покажи, ако на север от ето тук се произвежда малко да. Може да покажеш пари, за да се ориентират къде е. Тук се намира района Божоле. Ето района Божоле първи. Как се извършва винификацията? Винификацията се извършва по метода на въглекислата мацерация. А какво е мацерация? Мацерация е разкъсване на растителни тъкани, от които се образува гроздовия сок. Гроздовете се поставят цели в ферментационни съдове, където най-долният слой бива притискан от тежестта и смачкан от тежестта на горния слой. Полученият сок започва да ферментира, а в самия съд се натрупва въглероден диоксид. Това довежда до ферментация в сърцевината на зърната и създава ярко оцветени вина с ниски нива на танин и интензивен плодов вкус. Тук може да видите, първата е за червеното вино как се прави, а втората е за бялото вино. Самия процес. Защо ново? В Божоле ново почти няма танини, тъй като се бутилира 1 месец след прибиране на реколтата. Не е предназначено за продължително стареене и да се пие през цялата година. С кои храни е подходящо да се сервира Божолето? Подходящо е с плато от колбаси, от сирена, селски терин, лионски наденици, бриоши, пастети, бутербродни сладкиши с бекон и мини чуресови мъфини. Лекотата на Божоле ново позволява да се комбинира с сурова риба, като тартар от сьонга, сашими, риба тон, маки и суши. Също така морски дарове, като миди, гуакамоле с раци, препечен хляб с кумрия и много други асортименти. Всяка година пускането в продажба на Божоле ново е историческо събитие, празнувано както във Франция, така и в други държави по света. В САЩ това вино е известно под името виното на Деня на благотворността. Излизането на новото Божоле предшества летото, но само с една седмица и се съчетава добре с традиционните празнични ястия. А вода санте! На здраве! Няколко любопитни факта още мога да спомена за Божолето. Божолето е вино, което произвежда от една област във Франция, област Божоле. Знаете ли друга област, която е за запазено географско понятие във Франция? Шампанското. Да, шампанското произлиза от областта Шампан, да, във Франция също и коняк. Напитката коняк може да се казва коняк, само произведена в тази област. По същия начин Божолето, младото вино Божоле, може да се казва Божоле, само произведено в тази област в Франция, Божоле. Годишно се произвеждат около 1 милион хектолитра. Знаете ли колко е 1 хектолитър? 1 хектолитър е 100 литра. Значи 1 милион хектолитра годишно се произвежда. Това е повече от половината годишна продукция на тази област Бордо, Бургундия, където попада и Божоле. Почвите са многопластови и с много различни характери. Има намерени около 73 вида почви в тази област, където се произвежда това вино. Това показва, че могат да бъдат и много различни характери. Има различни изби, както виждате, имаме 2 бутилки, те са от различни изби. Всичко е Божоле в областта, но от различни масиви е направено гроздето, виното и гроздето съответно. Може да се казва ново, младо вино и тогава се продава по-рано от нормалното вино. Иначе няма право да се продава. Ако не се казва ново, тогава не се... Ето виждате, че на двата етикета, това новело, което пише на френски, ново на български преведено, означава, че е младо вино и може да се
продаде преди срока, който е определен за изкарване на официалните вина 15 декември. Само по този начин е позволено продажбата на младото Beaujolais. Друго интересно, сорта, който се прави виното, Gamay Noir, както казахме, цялото име на сорта е Gamay Noir Jus Blanc. Не знам произношението дали ме е правилно, но това означава черно грозде с бял сок. Преведва на български. Да, Jus Blanc, да. И това са така интересни факти за виното. Ако някой е опитвал, това вино има плодови аромати, както каза Йоли, с съвсем малко танини и е много така приятно. За пиене не може да се комбинира както другите червени вина с мазни храни, по-скоро с леки храни, с серенат, бели меса и така. Тъй като има много производители и все още има много производители, съревнованието кой производител ще си продаде първи виното е голямо и продължава да бъде. Това е една атракция във Франция. Кой как пренася виното и как се свързва с продавачите. Идеята да се продадат бързо виното е това, че виното не може да се продава целогодишно или в другата година да бъде пито, трябва да бъде изпито в тази година. Произвежда се много голямо количество, както ви казах, 1 милион хектолитра. Това е благодарение на засаждането на лозичките на много нагъсто. На 1 декар се засажда около 4-5 хиляди лозички нормално, а при Beaujolais се засаждат от 9 до 13 хиляди лозички на 1 декар. Това означава, че има много гъсто нанасято лози, което дава много плод. После се бере ръчно заради технологията, по която ще се направи виното. Също има много труд и трябва да бъде бързо в годината, в която произвежда, консумирано. Казахме, че ще съчетаваме двата празника. Затова аз отново искам да се върна на темата празници. Кой празник предстои в най-близко време? Преди Александра? Бъдни вечер. Да. Точно така. Изправи се само, ако обичаш да може. Какво е традиционно за този празник? Хайде, някой друг може да се включи, ако тя. Слагат се нечетен брой ястия на масата и се вдига цяла вечер. Точно така. Значи, слагат се нечетен. Знаете ли каква е символиката на, примерно, 7, 9, 11? Кой може да каже? Някой от нашите така любезни ученици, които направиха днешния урок? 7, заради едните от седмицата. Така. 9, защото майката носи 9 месеца. Износва детето, бебето, така. 11 се свързва с годината. Месеци. Месеците в година. Но тъй като 12 е четен и няма как да сложим 12, приема се 11 ястия, когато имаме на трапезата, символизира месеците от годината. Чудесно. Някой може да ми изброи изобщо какви празници знаете други? Казахме Бъдни вечер, Коледа, чудесно. Великден също е един голям празник. Характерно за него, какво се слага на трапезата? Любимото. Яйца, козунаци, друго, като основно. Предимно какво се слага? Агнешко, дроб сърма или вече по желание. Като цяло, знаете, мисля си, че вие знаете по-известните празници. Примерно януари месец какви и именните дни също включете. Януари месец какво честваме? Кой има имен ден? Иванов ден, Йорданов ден, Василов ден, точно така започваме. След това, знаете ли ги? Честваме ли 14 февруари? Какво честваме тогава? Добре. Знаете ли какъв празник е 14 февруари, който казахте Свети Валентин? Наш, християнски ли или каква е символика? Така, Трифон заразен пак с какво го свързваме? Пак с виното. Затова ето виждате ли как двете така погледнати на вид различни презентации, различни теми, в един момент пак преплитаме виното. Има и много други празници, които честваме и най-вече тези, които са ни лични като именни дни, има и такива, които честваме абсолютно всички, защото са празник за
абсолютно всяко семейство и домакинство.